В последния ден от месец май, здравейте! Вие гледате всеки следобед с мен, Криси. Аз съм ваша компания в следващия час. Започваме с поредния успех на Григор Димитров. Вчера най-добрият ни тенисист постигна изключително трудна победа на турнира Ролан Гарос, но успя да победи американеца Джарард Доналсън. Утре световният номер 5 ще се изправи срещу испанеца Фернандо Верадеско. Пожелаваме успех на нашето момче, искаме му палци. А сега и към темите в днешното предаване. Вижте какво ви подготвихме. Във всеки следобед в четвъртък ще видите. Една от най-известните ни модни дизайнерки за пореден път обра овациите на международния елит. След бляскавите и самостоятелни ревюта в Рим и Париж, София Борисова спечели сърцата и аплодисментите на най-отбраната публика и във Виена. Кралицата на дантелите представя колекцията си Виша мода Дифусионе де ла Роса във всеки следобед. Защо момичетата си мечтаят за принцове и как приказките за принцеси създават нереалистични очаквания за мъжете до нас. А случва ли се приказката, когато срещнеш истински принц? Психотерапевтът Димитрина Митрева в нашата психологическа консултация. Българка стана четвърта подгласничка в конкурса за красота Мис Малка Франция в Париж. Тя се нареди сред първите красавици с ръст под 1,70 м. Как се провеждат конкурсите в Европа и възможно ли е да си платиш за титлата? Певицата Джорджи Антон за конкуренцията зад граница. Темите в предаването коментирайте на нашата Facebook страница. Всеки следобед от понеделник до петък от 15.30 часа. След успеха си в Рим и Париж, топ-дизайнерът на България София Борисова покори и Виена. Миналата седмица тя обра овациите на международния елит с ревюто си в Радхаус, представяйки колекция Виша мода. Повече за емоциите и роклите, с които впечатли публиката в австрийската столица, ще ни разкаже самата Софи. Здравей, добре дошла. Здравей, Криси. Много ми е приятно, особено когато наистина се радваш на големи успехи и така почит в чужбина. Как се получи Виена след Рим и Париж? Ами, страхотно. След като събрах 1200 човека в Париж, си мислих, че какво по-хубо може ми се случи, но Виена наистина е невероятен. Невероятно беше и преживяването, и може би избъднах една от поредните си мечти. Според мен ти си набелязал всички европейски столици да направиш ревюта, да покажеш таланта си и творенията си. Така ли е или ще спрези тук? Не само таланта си, да покажа българите, че сме доста талантливи и че в България има хора, които могат да творят и могат да излизат извън пределите на страната. Мисля, че защитихме не само аз, моя екип и манекенките, които българки... Водиш си ги от тук с теб, момичета. Водя си ги, страхотен екип, най-добрия. Добре. Всъщност, по покана на посланника на България в Виена се случва това ревю. Да, по негова покана на доктор Иван Сираков трябваше да представя България по време на Европредседателството. След, може би няма и месец, знаеш, предаваме го на Австрия. И по покана на кмета на Виена, което за мен беше голяма част, тъй като тази зала е невероятна. Тя е най-голямата бална зала в готически стил. И тя е реверанс към моя труд, към мен и към доктор Иван Сираков. Всъщност там представи колекция Виша мода. Какви туалети бяха показани? Там представих Виша мода. Дифузионе де ла Роза се казваше колекцията. Тя е вдъхновена от символа на България, розата. Доста тематична. Във всяка една от моите рокли, било то сватбени или официални, присъстваше розата. Дантелен мотив, в кристали инкрустирани в роза. Както в сватбени, така и в официалните туалети, детайлите бяха много впечатляващи и впечатлиха присъстващите, но пък публиката беше много отбрана и наистина до сега на мен ми се беше случвало на всяка една рокля, която представяше моделката, те ръкопляскаха всички до един и снимаха. Бяха много вдъхновени и въобще настроението в залата беше невероятно. Наистина трябваше да сме там, да го изживеем, както аз и целият екип. Колко рокли представи във Виена? 48. Леле! Сериозно? 10 сватбени, другите бяха официални. А какви са материите, които си използвала в тази колекция? Материите са висок клас. Бяха много добре оценени. Срещнах се след ревюто с
различни модни блогъри, на списания редактори, както и съпознах се с една принцеса и две баронеси. О, че хубаво! И те са били публика на ревюто. Да, бяха публика, бяха поканени и те носят туалети на Ели Сааб, на Зухир Мурат, на дизайнери от висок клас. Казаха, че моите туалети са супер впечатлени и имам даже така запитване и ще направя следващите туалети. Ще бъдат мои, няма да бъдат на друг дизайнер. Ей, супер е това, наистина голям успех. Всъщност... Но материите наистина са изключителни. Mm-hmm. И наистина навън, както в Рим, в Париж, така и в Виена ги ценят и виждат изработка на детайлите, всичко това следяха доста подробно, което на мен ми направи така голямо впечатление, че те се вглеждат в изработката, в детайлите и в материите. Ти си ми разказвала в личен разговор, че всъщност било то дантели или някакви камъни или пък платове купуваш от такива фирми, които не дават на всеки го да си купи плат. Да, така аз съм една от щастливките, mm-hmm. която бях избрана от италианска марка за дантели, mm-hmm. с които работят големите топ световни имена. И всеки дизайнер има среща, която е с дизайнерите на дантелите. Не се срещаме помежду си, но пък всеки има място там и се работи по съвсем нормален и страхотен начин. Всъщност виждаме кадри от самото събитие. Какво повече ще ни разкажеш за роклите, освен че акцента наистина е розата като символ на България? Каква е основната линия на тази колекция? Основната линия е да покажа сексапила на българката, не само на нея, но това беше идеята да покажа, че освен розите, има и красиви българки, едни от най-красивите в света. С моите топ моделки, естествено, това стана реалност. Но във всеки един силует подчертава женствеността, сексапила, красотата на дамата. Основно дълги рокли са, нали така? Да, основно бяха дълги рокли. Имаше и коктейлни туалети, mm-hmm. които представихме и бяха изработени с много висок клас дантели и материи. Нели Петкова, която специално дойде с нашия екип, пя, вдигна на крака първо руския посланик, след това всички останали. Изпя капелно при Тури се планината. Просто, сигурно се било особено беше, в тази зала. Даже зад кулисите действа толкова силно, mm-hmm. че настръхваш, когато я слушаш. А всъщност, кои са момичетата, които виждаме да дефилират? Това са твои моделки, с които работиш от дълги години или специално за Виена и за ревюто там избра тях? Аз съм казала, това са най-добрите. Те са топ модели, както Диана Иванчева, ти знаеш, тя е топ модел на света. Също така Деница Стоянова, която направихме фотосесия на следващия ден в Лаксембург. Тя и Диана Иванчева с Ивайло Станев, който специално дойде от Валенсия. Наистина, от сутринта до вечерта снимахме в замъка със специално разрешение. Ни позволиха, но фотосесията стана уникална. Аз не съм приготвила тук кадри, защото специално ще ти изпратя, като я обявим, в момента се обработва. Но има невероятни кадри. Може би това ми е най-добрата фотосесия, която сме правили заедно като екип и като рокли, и като абсолютно всичко. Колко дни всъщност бяхте във Виена? 5. От които единия ден е бил ангажиран изцяло с ревюто, другия ден с фотосесия? Ревюто, да, 2 дни беше организацията на ревюто, но пък фотосесията целия ден, от сутринта до вечерта. Имахме време за разходка. Всичко, какво видяхте във Виена? Ами аз съм ходила много ходила пъти, моите моделки също, но имаше и нови места, които искахме да видим. Посетихме доста забележителности, които ни показаха от посолството. Доста впечатляваща беше паметника на Съветската армия, което много ме впечатли, защото той е близо до посолството руското. И това, което видях, че за разлика от тук не са го нарисували, надраскали, напротив, толкова бял изглеждаше, че може би аз помислих, че всеки ден го почистват, там и се грижат за него. Да, хората ценят културното си наследство. Това не бях видяла от тези много пъти, които ходи в Виена. А и тя е много различна, като че ли в различните сезони. Сега през пролета как изглежда? Много, много красива. Виена е мястото на баловете, на оперите. Там винаги има много хора. Било то през зимата или през лятото. Много оживено, много туристи. Китайци, японци, преобладаващите туристи са навсякъде. Заведенията са пълни.
единия ден беше на 21-ви почивен тяхен празник. Така че наистина много освен емоцията и добре си прекарахме всички. Всъщност с изцяло българския си екип ли го реализира ревюто и фотосесията? Или разчиташе и на местни професионалисти? Изцяло с българския си екип. Жана Янева, Боряна Милчева, Грета Гримьор, фризьора Боби Сапунджиев, който вървим постоянно заедно. Така че само българи. Чудесно е това. Какво друго подготвяш? Какво ти предстои в следващите месеци? Знам, че план графика е пълен. Да, и винаги се случват някои неща много бързо и въобще не зная да кажем следващия месец какво би ми се случило и ново предложение, но като цяло в момента работя с сватбите, защото в момента е сезона на сватбите и трябва все пак да обърна внимание на моите булки тук. Имам две звездни булки. Кои са те? Няма да кажа. Няма да ни кажеш, добре. Ще видим снимките, ще знаем, че за те сами ще кажат, пък и вие ще разберете много скоро. А те какви рокли избраха? Няма да казваме кои са, но на какво залагат звездните булки този сезон? Едната доста романтична, ефирна куприна, другата заложи на много секси, защото има страхотно тяло. А всъщност, какво наблюдаваш този сезон при булките? Какво търсят най-много момичетата? Търсят удобната рокля. Търсят красивата, удобна рокля, прозрачна, вече зависимост от тяхната фигура, различните силуети, кройки, нежна. Търсят роклята на мечтите си. И със сигурност я намират при теб. А кои са така, ние когато правихме материала за всички булки, до някъде засегнахме темата, но кои са тоталните провали в избора на булчинска рокля? Какво така съветваш момичетата да не избират за големия ден? Ами тотален провал няма, защото много рядко се случва някой да не е избрал правилния си силует, защото ние дизайнерите естествено даваме съвети. Но да кажем, когато са гледали много снимки и са видяли даден модел, тясен или русалка, която знаеш, че е доста популярна, пък самото телосложение не позволява за този на силует русалка. Трябва да е нещо, което е фа-линия разкроено, за да се прикрие ханша. Тогава стават или обратното. По-скоро от гледна точка на фигурата и модела така, рокля, да. Не толкова на нюанса. Не. Нюансите, всяка булка предпочита да е в цвят айвари или да кажем да има комбинация от light gold, blush, но няма такива дръзки, които да кажат искам червена рокля или синя рокля. Просто дамите искат да са нежни в този ден да бъдат с своята сватбена рокля. Поприключват баловете вече, но какво е мнението ти за тази годишните абитуриентки? Ти самата беше ли на балове? Какви са наблюденията ти? Аз бях във Виена точно по това време. Така се случи, че последните, които бяха абитуриентските балове тук, мен ми нямаше. Но това, което гледам, всяка следваща година момичетата изглеждат по-семпли, нежни, красиви. Разбира се, няма как да няма някое модно бедствие, както аз го наричам, но то по-скоро е в съчетаването на материите или избора на силует, неправилен избор на силует. Но моите абитуриентки са най-хубавите. Със сигурност е така. Снимките, които ми изпращат, съм много горда с тях, защото наистина аз искам да ги направя да бъдат, да изглеждат на толкова, на колкото са. Не да ги се стария и се слушат съвети, слава Богу. Да. Така че ги поздравявам. А всъщност, освен в България, къде в чужбина отлитат твои рокли? Мои рокли, вие знаете, защото отразихте Кан. Там беше на червения килим на Тициана Рока, която даде интервю за вашата телевизия. На казвали Ива. Сме го, да, на нашите да. Зрители. Сега правя за Сърдения рокля на нея и на още една известна кинозвезда. За какво събитие? Ами откриването на кинофестивал в Сърдения всяка година е на между 14 и 20 юни. След което ще подготвям, още не съм започнала, туалет за Венеция, за кинофестивала. Но ще ви издам коя е звездата по-късно. Значи по всички червени килими на кинофестивалите в Европа присъстваш, тъй че... Крайно така, време. Трябва крайно да време и на Оскарите. Разбира се. Добре, и понеже знам, че така се работи с поглед напред, към следващия сезон, ясни ли са тенденциите вече? Какво ще се носи? Какво ще е модерно? Да, 2019-та колекцията е готова, защото тя в момента се представя 2019-та, но пък септември месец ще разбера какво ще бъде модерно за 2020-та.
Добре. Софи, благодаря ти много и още успехи ти желая. Аз ви благодаря също. Ние продължаваме, вижте с какво. Във всеки следобед ще видите още. Защо момичетата си мечтаят за принцове и как приказките за принцеси създават нереалистични очаквания за мъжете до нас. А случва ли се приказката, когато срещнеш истински принц? Психотерапевтът Димитрина Митрева в нашата психологическа консултация. Българка стана четвърта подгласничка в конкурса за красота Мис Малка Франция в Париж. Тя се нареди сред първите красавици с ръст под 1,70 м. Как се провеждат конкурсите в Европа и възможно ли е да си платиш за титлата? Певицата Джорджи Антон за конкуренцията зад граница. Темите в предаването коментирайте на нашата Facebook страница. Всеки следобед от понеделник до петък от 15:30 часа.